В свят далеч от опасни хищници и катастрофални природни стихии, Мъро се готви за реванш, но сметките му излизат криви. Да разчиташ на съдбата се оказва като да разчиташ на тенекия туба, а Сано пее. Започват Volkswagen Experiments, предаване за електрически автомобили и още нещо. Какво пише, брат? Така, пак става интересно. Значи тук пише, че трябва да стигнем до Пловдив, който стигне пръв, печели. Е, тук удери гърда, брат. Чакай, не бързай. Не бързай. Има още. Имайте предвид, че двата автомобила са заредени за точно 3 лева. Май ти стина усмивчицата, а? Тие прекалиха, бе. Айде, влизай. Абе, караме докъдето стигне. Гледай го той как кръжи зад мене като лешоят. Не дей, моля ти се, не дей. Моля ти се, не свършвай сега точно. Кажи честно. Bye-bye love, tun-tun-tun, bye-bye happiness, hello loneliness, think I'm gonna cry. Извиняйте, за Пловдив направо ли е?